Пролетта е почти тук и е време за ново начало в гардероба на вашите малки съкровища. В БГ Дрежки ви очаква свежа пролетна колекция за момчета и момичета. Нежни цветове, модерни кройки и удобство, което децата обожават. Меки материи, които галят кожата, свободни силуети за игри, разходки и безкрайни приключения. Комплекти, с които всяко дете ще изглежда стилно и много удобно. Защото знаем, искате не просто дрехи, а качество, което издържа на тичане, скачане и много усмивки. Създадени с внимание към всеки детайл и подправени така, че да комбинирате лесно и бързо. Не чакайте да свършат любимите модели. Изберете пролетта още днес от БГ Дрежки. Обичате усмивките им? Поръчайте сега на сайта ни bgdrежки.com.